Ето ги кокошчиците. Ето го Карлсон, който живее на покрива. Каките много го коват и той не смее много да... Ай, Карлсон, дай да те чукнем малко. Така е, моето момче. Ето ги каките. Те са много лоши с него, но иначе са много добрички. Ето. Виждате ли колко са добрички? Ето. Това е старшината. Това е генералшата. А това са мъничките. Така гледаме ние кокошиците като изроди. Така ни наричат Запада. Ето го Карлсон. Той е само на 2 дена. Нов. И вече е влезнал в ритъма. Карлсон. Хе-хе-хе-хе.